Рачко, Да. днес е световният ден на интернет. Искам да ви попитам, вие какво мислите за интернет обществото? Прекрасно общество, аз съм от него. Не им дреме дали си от Левски, дали си за НАТО, нито дали деш картофите с обелките или с колци, дали се каза. Важно е да не се заяждаш с тях. Браво, правилно. А какво мислиш тогава, Рачко, за кандидатурата на Соломон Паси за генерален секретар на НАТО? Ма това е шестия просто началото на предаването. Какво сега? За генерален секретар на НАТО Соломон Паси. Да. Значи, за малко да спечели. Рекламата му вървеше по интернет, ефтина, стилна и най-важно категорично беше рекламата. Толкова се разбираше. Виж това. Преди месеци интернет обществото класира управлението на правителството с една дума провал. Тогава беше достатъчно просто да изпишете тази проста дума в търсачката и на някоя от първите места се появяваше сайтът на Министерски съвет. Днес интернет обществото е избрало за свой любимец друг герой. Кандидатът за генерален секретар на НАТО Соломон Паси. Вижте какво се случва, когато в Google изпишете тази дума. Ето, под номер 3 в листата се появява официалният сайт на господин Паси, свързан с кандидатурата му за НАТО. Питате се защо? Не сте само вие. Защо аз? Крушката си има опашка. За да разберете защо бившият външен министър е обект на тази Google бомба, вижте изказването му по повод българските блогове в интервюто на Иван Бедров по Ред ТВ. Защо ги изчитате всички тия блогове? Значи ли, че всяко нещо, което бъде казано в нечи ефир, трябва да стане достояние на цялата страна? Аз да ви кажа честно, смятам, че голяма част от тия неща, които прочетахте, могат да бъдат квалифицирани с думите простотии. Простотии. Ето и какво в действителност прочете водещият Иван Бедров. Кошулков трябва да чуе минимум две неща. Първото се касае до това, че арогантността на масовите благотворителни кампании в България започва да минава всякакви граници. Второто нещо, което трябва да бъде припомнено на Кошулков, е, че политикът върши работата си с политически средства. Смятам, че голяма част от тия неща, които прочетахте, могат да бъдат квалифицирани с думите простотии. Четенето на блогове продължи още дълго, но ние не открихме изказване, което да квалифицираме с определението простотии. За жалост, откри го господин Паси. Защо аз? Ами ще ви кажа, господин Паси. Още нещо от господина ефира ще ви кажа. Моля ви се, ние сме свободна държава. Не забравяйте, че блоговете в интернет са част от свободата на словото. Така, като спомена Дзуека свободата на словото, нали? Веднага сетих за професор Вучков.